Малко по-различно видео днес. Сега ще слагаме Speedbox за Bosch мотор. Този е Performance Line. Така, това е общо взето електроника, която кара тук мотора да помага над 25 км в час, значи до 25-6 някъде, като караме и спира да помага. Та, сега, ето как изглежда, ще махнем този капак тук и ще видим, би трябвало по указание да са ето тези букси. Значи, общо взето, откачаме две от буксите тук, закачаме ги за единия край, ще видим, мисля, че е този, но ще видим кой, и другия край го закачаме към мотора и това трябва да си свърши работата. После нещо се правиш горе от командите, но първо ще видим как е и ще го кажем. Сега, така като погледнем, май сме на ето този вариант. Ето как са, тук е педала, тук е мотора, тази букса, трябва да откачим тези двечките, тоест тези двете, кажбе, ето тези двете, които са. Тези трябва да се откачат и да се завържат за тези. Ето го вече монтирано, кабелчета са хванати тук, влизат в кутийката и оттам се връзват към инсталацията на колелото. Слагаме го тук в тази ниша, за да може да ни пречи. Слагаме капака и сме готови. Сега, това, което правим, всъщност забравих да кажа, че първо трябва да извадим батерията преди да правим каквото и да било. Махнахме екрана, монтираме долу електрониката, закачаме капака, слагаме батерията, слагаме и дисплея. Сега, като пуснем дисплея, така, в момента сме на максимум помагане, само да видим как да го хванем. Така, променяме режима с walk бутона. Секунда, че... Така, в момента сме на стандартен режим. Сега ще опитаме да покажем. Върви и помага до 25-6. Така, ето. Тук вече въртим сами. Така, сега отбиваме някъде. Спри. Така, сега с walk бутона, като натиснем, сега изчакваме да падне скоростта, като натиснем веднъж и показва 9.9. Това значи, че е активирана. Когато го натиснем втори път, 2.5, това значи, че до 25 вече е деактивирана електрониката. Така, цъкваме пак, за да стане 9.9 и пробваме. И сега гледаме скалата доколко помага. Ага. Така, вече нямам забаци. Сега не мога да превключа, имам още два забака, но с дясната ръка снимам, видяхте за какво става въпрос. Понаварява. Значи електрониката си върши работата.